последствие осъзнах, че това заглавие майче не е най-доброто, но вече беше късно в петък, ме питаха за заглавието. Се оказа, че това е, нали, има такава песен на Васил Найденов и Силвия Кацарова, но не е това идеята, не е идеята за този вид взаимоотношения, за които става въпрос в песента. От доста време така си мислех за това, което ще споделя сега, но миналата събота вечер, не знам колко от вас бяха на богослужение, на вечерното богослужение, темата беше просто невероятна. Автора беше, мисля, че някакъв от дивизията човек, председател, заместник-председател на дивизията, вече пенсионер, и от някаква книга, предполагам, или четиво, не знам, но беше наистина много добра. В смисъл такъв, защо на мен ми направи впечатление, нещата се казваха директно вътре в темата. Много директно, много смело. Аз не съм чувал така да се говори поне пред църквата с такава прямост. Само едно от нещата ще ви цитирам. Вътре има един цитат от Елън Уайт, който се казва, че на нея е дадено видение за състоянието на Божият народ. Затова ви казвам, че темата няма да е много цветя и рози, ако сте очаквали такова нещо. И цитата гласи следното. Че по-малко от 1 на 20 човека от Адвентната църква, от хората, които очакват второто пришествие, са готови за неговото идване. Може да сметнете, ние сме 200 човека, горе-долу 10 човека от нас. Бог вижда, че са готови. Останалите не сме. Или не сте. Или не са. Не знаем кой е. Бог го преценя това нещо, защото човешката преценка е много, как да кажа, много милостиво гледаме на своето състояние. Обикновено се приемаме, че всичко не е наред. Първата част, която искам да разгледам от нашата тема, се нарича поръчката, така съм я заглавил. И искам да поговорим малко за това какво беше посланието на Христос, когато основа църквата, какво искаше той да бъде неговият народ на земята, за каква цел той организира църквата. Неговата основна цел беше Божият народ да бъде свят. Разликата от останалите е, че ние трябва да бъдем святи. Свят народ, очистен, придаваш светлината, нали, както чухме и в детската тема, придаваш светлината на околните. Само чрез предаване на истината, чрез живеенето на истината, Божият народ може да бъде славен, може да бъде велик. Чрез едно непроповядване на истината, не знаене на истината, а да се вижда в нас резултата от Божията благодат. А това става най-очевидно, ако видим и на работеща църква. Ако работим за спасението на хората, ако служим на хората в обществото около нас, ние всъщност прокламираме един стандарт, който се различава от ниския стандарт на света. Света, нали, иска да му служиш, иска да приеме всичко за себе си. Вярващия човек издига друг стандарт и това е другият да бъде поставен на по-високо място. И той е този, на който трябва аз да му служа. В противен случай Бог казва, че ще намери църквата за недостатъчна. Само една претенция и една прокламация, че ние сме избраният народ и вярващият народ, това няма да бъде достатъчно. Ще бъде неприето от Бога. Бог ни е призовал за свои посланници на земята, но той ни е казал и нещо друго. Даде ми се всяка власт на небето и на земята. Имаме една сила и една увереност от страна на Бога, че той има всяка власт и ние сме посланници всъщност на този, който има всяка власт. Не просто част от този свят или от някакво общество. Бог има власт и на небето, и на земята, в целия си мир. Той е абсолютен суверен. Нали, много
често политиците казват, народа е суверен, народа е суверен. И мен така някакси това ма гложди отвътре, като го слушам, защото народа не може да е суверен. Суверен е само Бог. Народа винаги зависи от някой, само така го представят, че е суверен, но той всъщност е зависим. И така, нашата мисия наобщо се заключва в това, че ние не трябва да си седим тук като църква и да чакаме хората да ни намерят, да ни потърсят, а ние трябва да отидем, защото вестта гласеше, отидете по целия свят. И тази вест, която трябва да занесем пред хората, не е това колко сме добри, не е това колко сме праведни, а нашата вест всъщност е това какво Исус преживя. Срама на Христос, позора на Христос, който преживя на земята, смъртта, която преживя, всичко това, което Той направи от една безкрайна любов към нас и не се любива любов към всички, към човечеството, като казвам нас, имам предвид, това е веста, която трябва да занесем. Наставленията на Спасителя бяха много ясни, те са записани в Деяния 1 глава, 8 стих. Но ще приемете сила, когато дойде върху вас Светия Дух и ще бъдете свидетели за мен и както в Ерусалим, та и в цяла Юдея и Самария и до краят на земята. Учениците, за да получат това обещание, трябваше да направят няколко стъпки. Първата стъпка беше те да смират себе си. Преди това си спомните, че когато Христос беше с тях, те бяха много активни и предлагаха своите съвети, своите идеи, своите действия понякога. Петър с меча къде отреза охото, нали? Имаха решения на много проблеми. Трябваше да осъзнаят, че те всъщност не могат да решат нито един от проблемите и трябваше да се, така да се каже, да аза да го няма вече. И следващото, не по-малко важно нещо беше, те да изчистят разногласията помежду си. Това беше тяхната работа за тези 10 дни от възнасянето на Христос до изливането на Светия Дух. Но това може би нас не ни засяга, защото ние нямаме разногласия помежду си. Ние сме като единни като по всеки въпрос. И за COVID, за какво беше друго? За образованието, за диетите, за политиката, за всичко, което ни заобикаля около нас, за войната в Украина. По всичко сме единни и нямаме различия по нищо, така че това се отнася за други вярващи общества. Така, в Деяния 2, втората глава от 2 до 4 текст, четем. И внезапно стана шум от небето, като хвълчението на силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха, и явиха им се езици като огнени, които се разделяха и седна по един на всеки от тях, и те всички се изпълниха със Светия Дух. Тук вече получават това обещание, за което искам и аз днеска да говорим. Получават това обещание, което ги прави способни само за един кратък период от време да разнесат веста до всяко кътче на света. За много кратък период от време. Бедни, необразовани хора, не само това. Не е било насякъде свобода да ги посрещат и да им се радват, където ги видят. Напротив, от страна на еврейският народ имат абсолютна омраза и преследване, от страна на римляните също, защото те са езичници и за тях това християнство е нещо, което заплашва тяхните устои, тяхното съществуване. Но те не се поколебаха дори за миг да занесат тази вест на един безнадежден свят. И трябва да се питаме за кой се отнасят тези думи в Матей 16:15. И речи им, идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяка твар. Те в своето време извършиха своето действие. И тук сега много, много от нас ще кажат, включително аз ще кажа, аз не съм Мартин Лутер, аз не съм Марк Финли, аз нямам тези способности и качества като теолог, като богослов, нямам такива познания върху Библията, да не говорим за морал. Не съм чак толкова морален, как да отида при хората да говоря, какво да им кажа, аз сякаш не съм чак толкова по-добър, нали човек почва да изрежда своите недостатъци и слабости, които в повечето случаи са факти, са истина. Но най-важното качество, което трябва да имаме, това е да имаме
този купнеш в нас за спасението на души, любов към душите. Този купнеш не идва естествено. Този купнеш само Бог може да ни го даде, че си една усърдна и сериозна молитва към Бога. Той да ме направи способен да обичам хората около себе си, да ги чувствам толкова близки и толкова загрижен да се чувствам за тях, колкото за себе си. Това само Бог може да ми го даде в сърцето. Естествено, Бог е обещал тази сила на всеки, който е свързан с Него. Само трябва да вярваме. И един цитат има от Духа на пророчество, няма да го цитирам целият, но Исус казва: аз съм с вас в това дело. Ще действам върху сърцата, убеждавайки ги в грях. В моята светлина те ще виждат светлина. Вие ще срещнете опозицията на сатанинските агенти, но доверете ми се и аз никога няма да оставя да пропаднете. Дано Бог да ни помогне да осъзнаем тази поръчка по правилен начин, какво точно ни е завещал и каква е нашата роля, защото само да се казваш християнин и да това е добро, хубаво, но Бог ни е дал поръчка. Той е създал църквата с определена мисия. Тази мисия започва от дома, работа в дома, работа в църквата, работа в света. Бог е обещал, както разбрахме, своето присъствие, защото сме изправени срещу сили, които превъзхождат нашите възможности, които ни спът, които не са пасивни, но Бог също така е обещал подкрепата на много силни представители на небесния свят, това са ангелите, които на всеки един вярващ, особено човек, който иска да мисионира за Бога, те са изпратени, за да могат да убеждават ума, сърцето на усещния човек, за да може да разбере състоянието си. Има една кратка история, която искам да ви споделя. Тя е от списание, публикувана списание Египет разкрит. Става въпрос за пирамидите в Гиза. Това е единственото от 7-те чудеса, които е останало от древния свят. И до днес можем да ги видим. Какъв е техният социален ефект върху Египет? Това е един голям проект, за което е било необходимо да се впрегне цялата нация. Всяко едно домакинство почти е участвало с провизии, с работници и е трябвало да пратят хора, за да може да се изградят тези пирамиди. Това е било национален проект, като е отнело около 10 години мисло за тези най-големите пирамиди. Като най-накрая изграждането на самата пирамида, те не са били такива, каквито днес ги виждаме с тези на зъбините. Предполага се, че са били гладки, че всичко е било направено много красиво. И на върха се е слагало златен връх имало, който всъщност е отбелязвал приключването на проекта, завършването на проекта. И са били определени големи празници за цял Египет, когато завършват един такъв монумент. Всички хора са ядени, пини, празнувани, радост голяма. Чувствали са някакси щастливи от това, че нещо се е постигнало, че са постигнали нещо, което го няма никъде в света. И има едно интересно определение, че всъщност пирамидите са изградили Египет. Не обратно, не Египет е изградил пирамидите, а пирамидите всъщност са изградили Египет. Каква е идеята тук? Идеята е, че когато целият Египет се обединява с всичките си възможности и таланти да изгради тези монументи, всъщност те имат една обща визия, те имат и една обща цел. Всички тези различия между тях, защото това е било една, както в момента Америка, една много културна, с много култури държава. Тогава това е било Америката, Египет. И е имало хора от различни нации, различни религии, различни раси. Но всъщност това нещо ги е накарало те да се обединят и да станат като един. Това е една поука за нас, че когато се фокусираме върху една задача и се обединим, тогава резултатите може да бъдат наистина големи.
Следващата част съм загубил обещаната сила. Исус в своя живот преди разпятието обещава в Йоан 14:18 и в 14:16: няма да ви оставя сираци, ще дойда при вас и аз ще поискам от Отца и Той ще ви даде друг утешител, за да прибъдва с вас до века. Бог има визия, така да се каже, план за всеки вярващ. И визията му е, когато един човек каже, че е вярващ пред хората, хората в света, хората, които ни познават Бога, да виждат, че в този човек има мир, в този човек има светлина, има една атмосфера, която е по-различна от това, което виждаме наоколо. Но това не може да се получи, докато нашият аз се съпротивлява на Светия Дух. Божия Дух не може, въпреки нашето отношение и желание, да действа върху умовете и сърцата ни. Той е ограничен. Ние имаме способност да ограничаваме влиянието на Божия Дух върху нашите сърца. Така че единственият вариант е да се постигне целта на Бог за нас, е ние да допуснем Божия Дух да нацяло да действа в нашите сърца и умове. Защото само тогава, нали, четохме пример с апостолите, когато те се отрекоха от себе си, когато си оправиха отношенията и разногласията, Божия Дух дойде в техните сърца и те тогава вече получиха това свое желание в себе си, тази жар, те да отидат и да споделят с хората около себе си добрата вест за това, че Бог им прощава и те имат надежда за вечен живот. В Галатяни 6:14 четем: а далеч от мен е да се хваля с друго, освен с кръста на нашия Господ Исус Христос, чрез който светът за мен е разпнат и аз за света. Когато това състояние се получи, за което свидетелства Павел след своето обръщане, тогава вече църквата става различна. Тогава в църквата всеки един от нас ще вижда в брата си или в сестрата си едно подобие на Бога, на Божията любов, на христоподобен характер. Ще вижда един Христос до себе си. Това е целта, която може да се постигне чрез Божия Дух, и другата цел е разширяване на вярващите, на Неговото царство тук на земята. Това може да се постигне, както казахме, само чрез мощното влияние на Божия Дух върху нас. И тук пак да подчертаем идеята, че това изливане на Божия Дух се постигна единствено след като те имаха пълно единство, съвършено единомислие. Така е записано в Деяния 4:32. А множеството на повярвалите имаше едно сърце и душа. В Библията знаем, че че се нарича изливането на Светия Дух по времето на апостолите ранния дъжд, който, както казахме, тогава им даде способност да изпълнат своята мисия. Но за да изпълним ние своята мисия, сега в краят на християнската история, 2000 години по-късно, ние се нуждаем от късния дъжд. Той е обещан, че ще бъде много по-изобилен и резултатите ще бъдат много по-големи от това, което е било по времето на апостолите. Там, където не се мисли за Светия Дух, там, където не се моли Божият народ за Светия Дух, се наблюдава духовен опадък, духовна суша, дори духовна смърт. Съществува народ, но той няма в себе си живот, няма живината, няма този план в себе си. Има други неща, които го вълнуват. И това са някакви незначителни, както казах, тези неща, за които се спори, за събития, които сами по себе си може би са важни, но те не са същината на християнската вяра. Те не са това, което ни прави християни и това, което ни е събрало тук. Това, което ни е събрало тук, всъщност е тази сила на Божия Дух, която може да ни направи нови същества, да ни направи организация, която се различава по всичко от всички останали в този свят. И то не е само празна претенция. Когато отсъства Божия Дух, ние можем да правим някакви програми, можем да правим някакви инициативи, но те ще бъдат слаби. Ще се вижда отсъствието на Божия Дух и резултатите ще бъдат нищожни. Може да се
обучаваме също така теологично. Може да имаме красноречие, може да имаме знания, може да имаме интелект. Много, много дарби има в църквата. Но когато липсва Божия дух, всичко това ще бъде безполезно, даже напротив. Всички тези дарби ще бъдат ползвани по-скоро за разрушаване на Божията църква, отколкото за нейното разрастване и обединение. От друга страна, и най-нищожните, както казахме, между хората, каквито бяха апостолите, бедни, необразовани, не с особено големи, сякаш на пръв поглед, таланти, когато получиха Божия дух, те бяха способни да разпространят Божието Евангелие и църквата напредваше с много голяма сила. Въпрос е, защо не говорим за Светия Дух? Защо не се молим за Светия Дух? Защо след като Бог го е обещал, че желая да ни го даде повече, отколкото родителите желаят да дадат добри неща на децата си, ние не го искаме? Каква е причината? Апелът е наистина всеки вярваш да прави това в личния си живот, в църквата тук, когато идваме, просто да искаме Божия дух в живота ни. С усърдна молитва, с сериозна молитва, защото можем да преценим каква е църквата ни днес. Има ли духовност или е бездуховна? Слушаме редовно проповеди, слушаме заключения, казваме в нашата църква няма любов, няма духовност, изгубва, света навлиза. Защо е всичко това? Каква е причината да ни го искаме да бъде такава църквата днес, каквато е? Има някаква причина. Апела, който мога да направя, е, братя и сестри, молете се за Светия Дух. Искайте го в живота си, защото Бог стои зад всяко свое обещание. В Матей 7:7 е записано: искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. В Йоан 14:13 четем: и каквото и да поискате в Моя име, ще го направя, за да се прослави Отец в Сина. В Бог няма изменение. Той не се е променил в рамките на 2000 години от времето на апостолите до сега. Не е променил своето намерение за църквата, нито своят начин на действие. Той не се колебае, той не се променя, той е вечен и непроменим. Но всъщност ние сме тези, които сме съгрешили пред Бога, ние сме тези, които не заслужаваме Неговото благоволение. Но нека си припомним една молитва от книгата на пророк Иеремия. В Иеремия 14:21 е записано: заради името си не дей се погносява от нас, не опозорявай славния си престол. Спомни си, не нарушавай завета си с нас. Той се е заклел, че това нещо ще го изпълни. От изпълнението на това негово обещание всъщност зависи неговият престол, достоинството и величието на неговия престол. Ние го наричаме престола на благодата. Ако ние направим тази крачка, изповядаме и изоставим греховете си и поискаме от Бога тази сила, както направиха апостолите в горницата, първо изповядаха греховете си, след това оправиха отношенията си, Бог ще изпълни обещанието си. Това са крачките, които ние трябва да изпълним. И днес Бог е сред църквата си и отправя, нали, че словото си в момента дори този апел към нас, защото той желая да види църквата си с святи хора, както казахме, очистени, облагородени, които всъщност имат в себе си ухание от живот за живот, които имат един принос в света, който не може да дойде от друг източник, друга организация или друго общество. Ние сме, които можем да направим това нещо. Да представим неговата светлина, която той желая този, както казахме отново в детската проповед, този тъмен и мрачен свят в своите грехове, ние да покажем един друг стандарт на живот. Живот изпълнен с достоинство, живот, който е изпълнен със служба към другите. Защото нашата роля, малка, голяма, дълготрайна, колко години ще служим тук на тази земя, не се знае. Но всъщност каква е целта на нашата служба на земята? Не само тук да допринесем добро. Ние се подготвяме за една служба, която ще продължи един ден на небето. Когато отидем на небето, ние трябва да бъдем подготвени там за местата, които ще вземем, защото тук е само подготовката за това наше служение.
И ако тук казваме, че делото е голямо и важно, там няма ли да бъде такова? Затова трябва да се отнесе много сериозно. Последната част – нашите отговорности. Както казахме, два са вариантите. Единият вариант е да служим на себе си, другия вариант е да служим на другите. Няма средно положение, не може ем на себе си, ем на другите. И тук има една притча, така да се каже, то не е действителна история. Нека се представим, че има хора, които са на някакво отдалечено място, да речем остров или някаква държава, която, както принося Украина, примерно около отсякъде заобиколена с войска или окупирана, и няма как на този остров да се стигне чрез идеята на притчата, че може да се стигне само с кораб, примерно. Не може да се стигне с самолет или с нещо друго, защото метеорологичните условия не позволяват. Така. Отделно на този остров става някакво събитие, някакво земетресение, някакво бедствие голямо и всъщност хората загубват своите домове, източниците си на вода, на храна, изобщо почват да страдат много, големи жертви и ние разбираме за това нещо. Европейския съюз, да кажем, разбира за това нещо. Започват насякъде хората да събират помощи, да събират дарения, за да могат да помогнат на бедстващите си. И след не много дълъг период хората се отзовават, натоварва се един огромен кораб с милиарди евро, стока, провизии за тези бедстващи хора да им се помогне. Изпращат се екипажа, за да отиде към този остров, където хората бедстват, да им се помогне с големи провизии, които ще спасат живота им. Но с наближаването към острова, екипажа вижда други населени места и решава да се отбие на друго място, където не е стигнал още целта си, но решава да се отбие на друг остров или място от континент, където да спре. Там те продават всичката стока, която имат, обогатяват се, стават богати и започват да живеят един хубав живот. Всичко им е уредено. Това не може да си го представите, нали? Че може да се случи някой може да постъпи по такъв начин. И тук въпросът е защо ние християните постъпваме по този начин. Когато ние сме обградени с толкова много блага от Бога и сме изпратени в този свят със спасителна мисия, всъщност ние защо постъпваме по този начин? Защо не отиваме при бедстващите и не им помагаме, а решаваме да си живеем живота спокойно? Знаем историята на древният Израил, който злоупотреби с своите привилегии и възможности. Те имаха същата мисия, която е мини, да отидат да помогнат на загиващи хора на бедстващия свят. Знаем след това за историята на ранната църква, които също трябваше да занесат духовна храна на гладните души. И те в началото, както прочетохме, изпълниха своята мисия, но с времето и при тях нещата станаха хладки. Взе да се променя отношението помежду им. Затова и последният останал жив апостол Йоан към 100-та година вече забелязва, че църквата е загубила своята любов. Всичките му послания за това говорят, за Божията любов, за това как църквата вече се е променила и всъщност не изпълнява поръчката на Бога към света. Днес ние имаме една поръчка, която е много ясна. Това са трите ангелски вести, които трябва да бъдат занесени на този свят за това, което Бог прави в момента в небесното светилище за спасението на хора. Защото само неговата жертва не е достатъчна. Той е направил своя дял, но ако хората не разбират и не се възползват от тази жертва, те няма да имат полза. Дали можем да се оприличим на тези три ангела от Откровения? Ние ли сме като църква тези три ангела от Откровения? Това може да стане само ако променим нашите лениви крачки, небрежно отношение. Имаме съвсем различно отношение към загиващи хора около нас и почнем да се отнасяме към тях, както към собствените си души.
Само можем да бъдем благодарни в момента за Божието дълготърпение към Божият народ. Че продължава да ни търпи, продължава да отправя вести към нас, за да свършим своята мисия. Защото знаем, че светът много бързо приближава към своята финална драма, към своите последни събития. Не е нужно да ги изборяваме всички неща, всички наблюдаваме какво става около нас, това разединение, тези безредици и тази неморалност, която се случва. Хората мислят, че всичко оставено в човешки ръце. Знаете, за тайните общества, които управляват света, които направляват политиката, всички тези войни, всичко това се контролира от хора, които имат власт, пари, всички тези тайни организации, които всъщност са подчинени на Сатана и чрез тях той управлява масите, управлява хората. Но ние като вярващи знаем, че това не е точно така, че има един, който има по-голяма власт от тези, от Сатана и неговите общества и неговите решения, и че света, така както се е забързал към своят край, трябва да бъде предупреден. Не може да оставим нещата да си върват в руслото, което са тръгнали. Ние трябва да застанем сериозно на своята позиция и да извършим своя дял. Не може да разчитаме на своето незначително служение и на едно слабо християнство и да казваме, ние имаме присъствие в този свят. Защото душите са изкупени на безкрайна цена, а ние всъщност като църква повече отделяме време на незначителни и нищожни неща, които не са важни, не са съществени, за да отделяме толкова ресурси и енергия за неща, които всъщност не е това Божията идея за Божият народ. Ние в повечето случаи изпадаме в разногласия и в противопоставяне и в борба един с друг, отколкото да се обединим в работа за спасението на хората и да мислим начини и средства как да бъдем употребени от Божия дух, за да стигнем повече хора по правилния начин. Защото, както казахме, ние не можем да убедим един човек в това, че той трябва да се покая, че трябва да се промени. Това може да го направи само Божия дух. Това и ангел не може да го направи. Ние съдействаме, ангелите съдействат, но само Бог като Творец и Създател може да направи така, че един човек, от, както беше Павел, пълен противник на истината, да се обърне и да заобича Бога. Тази промяна на сърцето е свръхестествена, божествена. Това творение не може да го направи. В Притчи 24, 11 и 12 стих е записано: избавяй ония, които се влачат на смърт, и гледай да задържиш ония, които политат към клане. Ако речеш, ето ние не знаехме това, то оня, който притегля сърцата, не разбира ли? Оня, който пази душата ти, не знае ли? И не ще ли въздаде на всеки според делата му? Така, това бяха трите точки, които исках да споделя с вас. Поръчката на първо място, че ние като народ трябва да имаме обща визия, която да ни обединява, и тя трябва да бъде мисията ни по целия свят. Да не мислим само за своите планови тук късогледи. Втората точка беше обещанието за сила. Искайте и ще ви се даде. Въпросът е защо не искаме с сериозни молитви Божия дух в живота си, като църква и като личности, като семейства. И последната точка, нашите отговорности, нека да престанем да се занимаваме с маловажните въпроси, докато загиват души около нас. И всъщност нашата роля се обезсмисля като представители на Бога. Апелът ми тази сутрин към вас е: нека покажем с живота си какво може да направи Божията благодат за човечеството. Амин.